Здравейте на всички, скъпи хора, последователи, приятели. Ще ви споделя нещо, което е много ценно за мен и моето семейство. В момента поздравявам всеки един човек от едно уникално местенце, защото това, с което се занимаваме, това, което правим, ми дава тази свобода. Днеска е понеделник, работен ден. Ние работиме по различен начин. Живота ни се промени. Специално поздравявам всеки един човек с тази красота зад мене. Уникално, само пчелички, птички се чуват. Гледката е невероятна. Ето сега ще ви направя съпричастни. Така, скъпи хора, за какво се включвам? Преди близо 10 на години живота ни тръгна в съвсем друга посока. И знаете ли, има една приказка, която казва всяко зло за добро. Абсолютно мога да го кажа, в нашия случай се потвърди на 101%. Имахме здравословни проблеми, по-специално жена ми. Изявени здравословни проблеми. Възпаление на щитовидна жлеза, хормонален дисбаланс, чревна система и изобщо не е за разправяне. Тръгна се от лекар на лекар, защото от зора, както много хора на нас ни пишат и ни търсят от зора, човек тръгва, човек не иска да страда, човек не желае болката. И се случи така, че споделиха ни за едни решения. Жена ми от хапчета на хапчета, за възпаление, щитовидна жлеза, хиперфункция, хипофункция и така нататък. От хапчета на хапчета нищо не се променеше, задълбочаваха се нещата. Тази синтетика, която ни се изписваше от лекар, личния лекар, не ставаха нещата, по-зле ставаха. И решихме да търсиме вариант за промяна по някакъв различен начин. Когато традиционното не работи, много пъти хората се насочат към различното. Затова има толкова много групи, сайтове и така нататък. Препоръчаха ни продукти на компания Aquasource. Жена ми каза на човека, който ги препоръча, дали ще има полза, като оставим парите, мани парите, хубаво пари. И беше ни дадено да разбереме, че няма какво да губиме. Изцяло всичко е с произход природа, изцяло всичко е съобразено с пазара в Англия, качество направено за един много стриктен пазар, много селектирани неща. Действително избрахме да се довериме. Само след един месец прием на продукти, които бяха насочени от консултант, както ние сме консултанти в момента. Много хора казват какви консултанти сте вие или това, онова. Само след един месец и половина прием, когато жена ми започне да приема продукти, които са насочени за заздравяване на тялото, на чревна система, на лигавица, на чревен микробиом и така нататък, да се неутрализират вътреклетъчни възпаления, започна да се вижда видим резултат. Защото тялото е очаквало качество, не синтетика, не лекарствата. Тялото е очаквало промяна на база качество. Така че, скъпи хора, получихме невероятни подобрения. Още на първия, втория месец ние си казахме колко трябва да не си мъдър, за да не станеш част от такава компания, която ти помага с качество, при положение, че можеш да ги ползваш традиционно, регулярно за в бъдеще тия неща, които са добри в твоите очи и са се доказали вече пред тебе. Колко трябва да не си мъдър, за да не искаш да ги купуваш с една хубава търговска отстъпка. Всеки месец започнахме да получаваме промоционални предложения от компанията. Всеки месец компанията прави, ако закупиш 3 продукта, четвъртият ти е фри и това са подаръци между 80 и 100 лева. Сега представете си един подарък за 50 евро. Изобщо не е за подценяване. Подарък, който оставете, че е с сериозна стойност финансова, но е изключително качество. Хора започнаха все повече да търсят. Жена ми споделяше колко е доволна. Върна се блясъка в очите й. Върна се живота. Разбирате ли? Има неща, които не можеш да ги симулираш. Може да си много добър в риториката, може да си много добър в това да манипулираш хората, но не можеш да подведеш хората, когато те видят и ти кажат, с тебе какво се случва, бе? Ти не си същия, ти не си същата. Така че започнаха да ни търсят хора, хора започнаха да се присъединяват към нас. Много хора разбраха, че е изгодно за здравето им да приемат качествена храна. Много хора разбраха, че е хубаво да си пазаруват нещата с търговска отстъпка. Много хора започнаха да изграждат екип, както ние, по нашия пример. Ние се оказахме в ролята на добрия пример. Аз много често говоря колко ние се нуждаем от добрия пример, скъпи хора. Така че, какво се случи с нас? Станахме трайно приобщени към едно общество, което говори здраве. Започнахме да не мислиме за болести. Забравихме какво е това да се посещава лекарски кабинет. Започнахме да си получаваме едни продукти с невероятна търговска отстъпка, много често подаръци. Да не говорим за екскурзиите, които имаше в семейството ни до Египет, до Турция и така нататък, до Италия и прочие, бонуси годишни. Не искам да изреждам толкова много привилегии, регулярни подаръци, премиране от компанията. Така че, скъпи хора, какво се случи с нас? Какво се случи с мене? В момента работиме само това нещо. Изградихме голям екип на територията на България. Имаме партньори в Италия, в Гърция, в Англия, в Испания. Необятни са възможности, които предлага тази
мрежа, интернет мрежа, социалните мрежи имат невероятни възможности за развитие, за промяна на живота на човека. Вършили сме работа, действали сме от плажа в Гърция, от Българско Черноморие, от Витоша, сега съм на друго място. Мога да работя от всякъде, така че искам да се обърна към всеки един човек. Ако искаш живота ти да се промени, може да го обсъдиме. Никой не карам да прави нещо. Ако смяташ, че ти е важно да живееш живот на здраве, ако искаш да се потопиш в среда, където се говори за здраве, ако искаш да заобикаляш отдалече лекарските кабинети, децата ти да не ходят по лекарски кабинети, а да ходят трайно да присъстват в детски градини, както много наши познати го споделят това нещо, че откакто са започнали да дават продукти пълни с енергия, с здраве, алкални продукти, когато са започнали да дават на децата си, децата им са забравили какво е да посещават лекарските кабинети. Ако искаш живота ти се промени, ако искаш да имаш едни допълнителни доходи, защото когато започнеш да ставаш партньор и да регистрираш партньорства към себе си, твоите доходи ще се променят. Много от продуктите, които закупуваш, компанията ти връща кешбек, търговска отстъпка и така нататък и така нататък. Ако искаш да вземеш контрол на живота си, в голяма степен да започнеш да взимаш контрол, да не зависиш от шефове и така нататък, това се случи с нас. Станахме добрия пример. Сега говорим за здраве, сега споделяме за възможности за решения. Може да го обсъдим с всеки един човек. Чувствайте се свободни да обичате себе си повече. Чувствайте се свободни да си дадете шанса да бъдете добрия пример. Ние говорим за един абонамент за здраве. Някой ще го нарекат регистрация, както иска всеки да го нарича. Ние си направихме абонамент и вече регулярно, трайно в перспектива мислим за промяна. Променяме нашия живот всеки ден и променяме с полезна информация живота на другите. Ние не продаваме нищо на никой, аз не произвеждам неща, аз поделям, компанията Хикс ги изпраща на човека, на мене ми се начисляват точки, на мене ми се начисляват ползи и така нататък. Така че бъдете спокойни, ние не тропаме на никой по вратите, ние не хлопаме от врата на врата, не притискаме хората, ние споделяме за грижа, за отношение, за отговорности и за промяна. Хубав ден от мене и до скоро!